Антони Томас Лев започна подготовка отбора на Поморие. С какво настроение и с какви амбиции за пролетния полусезон? Настроение имаме. Момчетата се стараят. Стана втора тренировка вече. Правим. Амбициите ни са да запазим това място, което сме в пролетния, в есенния полусезон. Нали, на първо място. Ако можем да го постигнем, да се класираме на първо място, ще бъде добре. Така, окомплектовали напълно състава, ще има ли нови попълнения, напуснали същото време? Нашия отбор се остава със същите момчета, които бяхме. Има едно момче, което замина да работи в Холандия. И това е, ще се помъчим, ако можем да вкараме още някой юноша. Първия полусезон имахме 4 момчета в школата, които играха. Взеха участие в няколко срещи. Ако можем да вкараме още някой, това не е като цел един вид, да налагаме наши момчета от школата. Как преценяте конкуренцията в областна група и кои са основните отбори, които евентуално биха успорили? Има хубави и добри отбори в областната група. На мен много хубаво впечатление ми направи отбора на Бургаспорт, нали, съставен предимно от млади футболисти, които играят добър футбол. Те, както и те Планиница, са много здрав отбор. В Камено са събрани пък опитни футболисти там и те разполагат, нали, с хубав отбор. Въобще групата е за мен равностойна. А ви имате ли конкретно поставена цел влизане в третия ешелон? Не, нямаме нищо конкретно. Никой не ни е поставил такава задача. Играем си каквото се случи, къде се казва. Ако имаме шанс да направим нещо, ще бъде добре дошло. Ако не, си продължим да си играем в областната група. И това е. Никой не е сложил вилата на врата и не е казал 100% влизайте. А ако се получат нещата, окей. Преди известно време Поморие така постигна доста сериозни успехи в втория ешелон, стигна много напред и в турнира за купата на България. Възможно ли е в бъдеще време това отново да се повтори? Знаете, че всичко е свързано с финанси. Тук нещата с терена са спорни, не само тук, и Каблешково, пък за Бургас да не говорим. Насякъде болната тема е една база и пари. Така, имате ли гаранция, че ще може да играете на този стадион, защото е ясно, че той е в едно смесено дружество? Да. Уверенията от кмета са, че за сега няма проблеми, поне за тази година, за нататък, нищо конкретно не се знае. Да се надяваме, че ще продължим да се бъдем тук и да има футбол, къде се казва. Ако не мъжки отбор, поне децата на Поморие да има къде да спортуват, най-малкото, което е. Имате ли подкрепата на кмета и на общината? Да, затова нали се направи тази година мъжки отбор. Кмета е зад отбора, къде се казва, общината е зад нас. Въобще искат, нали, да има нещо. Не само нали, школа, защото ни школата не сме изоставали през последните години. Това е. Здрави са всички момчета? Да, за сега са здрави. Има само един днес, където по здравословни причини, където отсъства. Повечето отсъстващите са, които са на работа. И не са могли да дойдат на тренировка. Това е. Благодаря ви.